Здравейте, имах запитване за песента на Меди Надежда и ще се опитам да направя туториал за фингърстайл китара. Значи тоналността трябва да е различна, за да можем да използваме свободните струни. Т.е. няма да звучи в същата тоналност като песента. Ще свирим в ла минор, да използваме петата струна. Значи пета струна, която е ла, първа струна осмо пракче и трета струна пето. И мелодията ни е на първа струна 8-8-7-5. В същото време трябва да изсвирим баса на пета. Значи двете, първа и пета едновременно и след това трета. Трета струна е пето. И става. И след това продължаваме с мелодията на първа струна, нали? Едновременно пета и първа, след това трета, пето. За допълнение, може и без него, но и след това продължаваме мелодията. На първа струна 8-8-7-5. След това отиваме на четвърта свободна, която е ре, и първа струна десето, която е ре. Мелодията ще бъде 10-10-10, 8 и пак по същия начин свирим четвърта и първа, след това за допълнение трета струна десето, след което продължаваме с мелодията на първа струна. Значи важна е пръстовката за това нещо. На първа струна има 10, 10, 10, 8, 7. Нали, не го обяснявам подробно, дано до тук да е ясно. След това отиваме, басът е пета струна осмо, нотата фа. Мелодията е на първа струна осмо. Тук няма да имаме допълнение на трета струна, ами ще допълним с баса, ще го повторим. След като изсвирим двете заедно, свирим пак бас за допълнение, т.е. петата струна осмо. И продължаваме с мелодията на първа струна. Значи на първа струна трябва да изсвирим 8-8. 8-8-8-7-5. И след това, като стигнем 5, плъзгаме от 5 на 7 и повтаряме 7. Два пъти. Значи 5, 7, 7, 7. С бас 6-та струна. Сега тук можем да 6-та струна, понеже е ми, можем да допълним свободни втора и трета. Но по-простия вариант. Та, до тук стана. Това дали се повтаря, ще не помня. Да, първите два акорда се повтарят. Ла, бас, пета струна, 8, 8, 8, 7, 5.
бас четвърта струна с на първа 9, 10, на първа 10 исках да кажа, бас четвърта струна с на първа 10, 10, 10, 8, 7 и след това третия акорд, третата позиция също се повтаря. Пета струна 8 бас, на първа 8. Само че този път, втория път, нали, свирим два пъти първа струна 8 и след това свободна трета струна сол, понеже акорда ще бъде сол, и на първа струна мелодията е, значи свободна трета струна, на първа струна мелодията е 7, 8, 7, 5. Ако искам, може да добавим и втора свободна, става. И завършваме с баре на пето пракче. Пето пракче първа, втора и трета струна баре и бас петата. И до тук би трябвало да бъде. Да, тук дали така или така. От начало пак, за втория път, нали, повторението. Това е интрото. Дълго стана до тук. Който си е пожелал песента да си мисля, ако има въпроси, ще ми пишете, нали, знаете как. С това почва пеенето, долу-горе същата мелодия, но вече ще минем тук акорда ла минор, АМ. Имаме да изсвирим на втора струна, мелодията е втора струна, първо пракче, до, си, ла. Три пъти на първо пракче, втора струна, първо пракче. След това свободна втора струна и трета струна, второ. Това е мелодията и я започваме с акорда ла минор от пета струна, пета, четвърта, трета до втора. Нали, свираме ги така арпежирано. Може и заедно да е. След това продължаваме с мелодията. След това отиваме на акорда ре минор. Мелодията. Имаме четвърта свободна струна, трета струна второ, втора струна трето. Тея три струни. Като пак свирим тея двете и продължаваме с мелодията на втора струна. 3, 3, 3, 2, 0 на втора струна. 3, 3, 3, 3, 3, 2, 0. Значи. След това отиваме на следващия акорд. Той е фа, но може да го изсвирим така. Четвърта струна, трето, трета струна, второ, първа струна, първо. Нали, фа. Произлиза от този. И пак свирим четвърта и втора като за бас и за допълнение.
но мелодията стои във втора струна. Четвърта и трета исках да кажа, че свирим първо за допълнение, а мелодията е във втора струна. Имаме да изсвирим. 1-1-1-0 и на втора струна, на трета струна 2. Вече са... И от начало до тук, нали, куплета. И сега имаме бас 6, на трета струна 2 и после втора свободна. Значи мелодията е трета струна 2 и свободна втора. С баса 6. До тук стана. След това не знам дали в мелодията имаме това допълнение. Трета 2, 0. Може и без него. И пак почва куплета от начало с ла минор, като мелодията е на втора струна. Почва, нали, както преди малко беше. 1-1-1-0 и на трета 2. После отиваме на ре минор, четвърта, трета струна и мелодията е в втората струна. 3-3 на втора струна. 3-3-3 1 0. След това фа мажор. Нали? Четвърта струна 3, трета струна 2, втора струна 1. Мелодията си остава на втора струна, 1-1, после свободна втора. Втора струна 1, свободна. И за край, различно от първата част на куплета, след фа мажор имаме сол мажор, който ще изсвирим бас. Тук нотата сол на 6-та струна, трето пракче. Мелодията е свободна втора струна, свирим заедно с трета за допълнение. И завършва на ла минор, т.е. пета, четвърта, второ и трета, второ. Без втора и първа струна, защото, нали, трябва да завършим на тая нота. Трета струна, второ. Това е куплета. Сега ще почнем и припева. Дано до тук да е било ясно. Мелодията е на втора струна. 1-3, 1-3 на втора и на първа струна 0. Когато стигнем първа струна, свирим акорда до мажор, С. И повтаряме първата струна свободна, докато звучи, нали, до мажор. И след това имаме да изсвирим на втора струна 3-1. И след това пак имаме до мажор,
свираме така странинки и първата струна повтаряме свободно. И до тук става. И пак имаме на втора струна 1-3 и до мажор с първа свободна. Но след това имаме на първа струна 3. И трябва да изсвирим мелодията на първа струна. 3, 1, 0. Дали така беше мелодията? След като изсвирим първа свободна, отиваме на акорда сол мажор. И мелодията е първа свободна пак и след това втора, трето пракче. Значи припева до тук. Така трябва. След това мелодията остава на втора струна. Втора струна 0, 1, 3. И акорда мисля, че е ре минор. Или е фа, ама т.е. не. Ре минор трябва да е. Значи на втора струна 0, 1, 3 с бас четвърта струна, която е ре и допълнение трета струна, второ пракче. Значи припев. Т.е. баса е важен, четвъртата струна тук и мелодията на втора струна. Мелодията на втора струна е свободна 1, 3, 3, 1, 0. Значи 0, 1, 3, 1, 0 с 3 може би се повтаря. След това отиваме на ла минор. Като началото. Мелодията е на втора струна, първо пракче и си го свирим така, разложено акорда. Като повтаряме втората струна. Три пъти. Едно, на втора струна, нали? След това свободна втора струна. След свободната втора струна имаме на трета струна 2. И до тук какво се получи? Трябва да свирим фа, сол, ла и нали, фа баса няма тук да го свирим, а тук пак нещо, което имахме преди малко. Фа, ла, до, четвърта струна 3, втора струна, трета струна 2, втора струна 1. Като мелодията е на втора струна, повтаряме 1-1. Втора струна, след това бас, сол на трета струна, който е трета струна,
което е на 6-та струна, трето пракче. Ах, е така като не е на живо да ме спирате и да питате въпроси, дано до тук да е ясно. Та. 6-та струна, трето. Мелодията е на втора струна. На втора страна 0, 1, 0 и правя допълнение на четвърта и трета, нали? Просто защото са част от акорда. И след като изсвирим на втора струна 0, 1, 0, отиваме на трета струна 2 и завършваме с акорда ла пак. Пета струна свободна, четвърта струна 2 и трета струна 2. До там, защото другите не са от акорда. Това до тук. Трябва да има слух човек, за да може да разбере какво обяснявам. И това е за по-напред, нали. Ако има нещо, този, който ми е поискал песента, да ми пише на лични съобщения и надявам се да е било полезно, доста дълго стана.